Здравейте, приятели! Аз съм Вико БГ. Отново с мен днес е Дани. Днес ще снимаме на Minecraft Egg Wars и ще ги разбием. Да. Виждате това момиче зад мен. Не знам защо е с мъжко име. Не, метавс, това е Дани. Сега сигурно иска да ме набие. Днес ще ги разбием. В кой отбор ще влизаме? Ред или Бул? Избери си един от вас. Ами, добра е да Фиело. Окей, обаче още не можем да влезем. Сега ще ви покажа колко добър паркурист съм. Да, стигнах чак до четвъртото. То прави гати за силката. Добре, не ставам за джампер. Дали ще се съберем? Влиза. Някакъв влезна при тебе, влез ти при мен. Или ако искаш в Yellow. Ела в Yellow. Добре, аз те побях при тебе. Нали каза, че ти искаш да сме в Yellow? Не, аз казах, че бях влезнал в Yellow. Окей. Яко. Нали си знаеш тактиката, Дани? Тук... Когато остават 10 секунди... Събираме по 200 койна и тогава такова отваряме делукс кути. Аз имам 290 койна. Значи ти ще отвориш. Откъде? Скачай! Обичам да скачам. Гърза генераторите. Чай, че си помислях, че е само един. Ми стана лошо. Да, бе, събирай ти там. Ако искаш аз да ходя към центъра или ти ще ходиш? Добре, да ми отива и аз направя един блок, ще отраждам яйцето. Упс. Някакъв още. Дали ни идва някой? Не. Така. Ще събера 5 диаманта. Още един. Благодаря. Ако искаш ти вземи нещо айрон, защото ти си по-кадърен. Може да не го загубиш. Аз може да го загубя. Взех ти айрона. Ха-ха! То така или иначе това айрон е разпалва. Да. Вече яйца се чупа тук. Нещастно. Ти да го обреднеш. Добре. Мразя да си купувам храна. Но... какво се прави? Леле! Едва започнахме, тия вече си изчупиха яйцата. Какви си тия? Елиминира. Добре, и станах 4 отбора с яйца. Аз събирам 48 за хубава братва. Братва. Аз ще ги бутам, ти ще ги приеш. Точно. Ти събери за кирка. Аз ще си купа кирка, защото... Какво? Имаш? Да. Окей, само аз да си купа. Чак. Ти на центъра летиш. Това е малки център. Ето, това там е главният център. Добре. Искаш ли да ги размажаме уния там? Яко. Защо точно нашите съседи? И другите ни съседи? Защо точно нашите? Аз сега
събера блокчета, да можем да строим. Аз ще си направя един Iron генератор. Аз пък Iron генератор. Iron наградник. Така. Подминахме го. Оп. Така. Да. Защото ме е страх да казвам, да не ми стигне някой. Къде си? Това там аз ти. Прибирам се. Що? Аз ще купя панталонки обаче. И аз ще си купя. Те къде бият повече? По главата или по панталонките? Ами по наградника и по панталоните. По наградника най-много бият обаче. Какви сме цигани? Добре. Си купа още малко. Нищо се тих за една песен. Добре, давай ти строй, аз ще пазя. То останахме само два отбора. Поне, кога успяха така субсидия да си отградят яйцето, бе? Добре. Ти много хубав път правиш, аз как ще се кача? Да прави си там пътя. Окей, отивам да си направя блокчета. Пожелавам ти да те бутнат. Не там си. Значи трябва да си събереме диаманти за хубава кирка, защото това не знам кои са. Мисля, че са пинк. Да, пинк са. Те, яйцето им е обградено с обсидиан. Тоест, яко. Така че събери го да апгрейднем, да пуснем генератора. Аз съм събрал следващно, аз се събирам най-вече да има. Има някакъв тук. Къде? И яйцето. Яко. Добре. Трябва да сме супер внимателни. Ето го тук. Викела. Идам. Къде съм отишъл на битка, аз почти умрях. И мене. Готино. Добре. Нищо. Ще направим още една игра, която ще спечелим. За вас. Ами, май няма и да приключим. Малко ще трябва да почакаме, може би. Те са само трима. Добре, отивам. Но един трябва да гледа. Я чакай. Аз ще огледам. Искам да си погледна характеристиките. Няма да ходя на джампа. Добре. Защо то стоя пък точно на спална? Ето просто като се обърнеш така и те характеристиките се обръщат към теб. Имам 5 хуина, 61 умиране. Защо стои точно тук? 167 хуина. Ти събираме за отвори. Бързо. Някой свърши. Давай, влизай в това второ. Значи първо ходи да отвориш Deluxe. Къде е то Deluxe Crate? Ти ще го видиш там, ама тук ме бъдна. Deluxe Crate. И като го отворя, какво? Опа. Може да ти се падне някакъв чип. Кажи като го отвориш да може да влезне. Така, отварям го и ми даде Батморп. Не знам какво е това. Но давай, влизай бързо. Влизай, че... те са само шестина. Някакво листче ми даде. Така, влизаме в Team Red, искаш ли? Какво каза, че ти е дало?
Някакво листче, не знам си какво. Дава грин, върсъл. Аз ти казах в това, макар. Тук някакви китове. Тия китове... Помежду другото, значи ако напишеш наклонена 2, според мене, ще можеш да летиш. Как? Наклонена какво? Бат? Да, като прилеп на английски. Абе, не мисля. Ох! Скачаме. Скачаме. Лололо. Ух! За момент ми бъдна. Така. Вики? Да. Събираме пломбове. Да вграждаме си първо яйцето, да изтроиш към центъра. Като се върнеш, пазиш яйцето, аз отивам да им пусна тяхното. Добре, давай да вгражда яйцето. Чакай. Тук няма чакай. Тук има само действие. Добре, по-бавно с действията. Добре, събрах 5 диаманта. Тия и те си обградиха яйцето. Връщай се. Хе, то кога си направи брони от тия за 20 парички. Ето ти диамантите, ти ги вземи. Сега и аз да си направя брони. Аз ги апгрейдах на 2 лева, да може по-бързо да береме нещата. Добре, някакво оръжие. Вики! Аз стана! Долу. Лапе. Това строи нагоре. Дани, нямам блокчета. Аз ще го чакам да падне и ще го бутна. Бутнал го. Добре, труден опонент беше този. Сега си правя се обаче силната брадва. Няма на къде да мърда. Ха-ха! Загубеняк. Той ще се пробва да ми чупи яйцето. Кой си ти, бе? Добре. Си направя още малко храна. И още едничка. Меч обаче. Ай. Брадвата е пусна. То пак се връща. Сега само падне и ще го бутна с пръчката. Къде е? Добре. Пратих го долу. Добре. Добре, сега е наш ред да им бутнем яйцето. Правя секирка. Секирка. И брадва. Колко бърза кирка. То пак идва. Опа, този път са и двамата. Стоко. Аз бутам. Бате! Той е хак! Не мога да... Виж! На клипа ще видите! Леле, не можем да го удрям! Той е хак! Хак! После... Аз го бия! Дори не ми отчиташе, че го бия. Нали? Аре още една, да изчакаме някой да свърши, да изиграем още една. После на клипа ще си изгледам клипа. Какъв хакер е, защо точно на нас ни се падна? Ама не, сериозно, аз цъкам постоянно, да го ударя да падне. Да, и то, и на мене ми се виждаха, нали, знаеш, едни балончета, как ти показва, като го удряш. То на мене ми се виждаха балончета, как го удрям. Хакер, какъв е то хак да не можем да го удряме? Вау. Аз обаче мога да си погледна моите характеристики. Какво викаш? Мога да си погледна моите характеристики. Ясно.
Това е много тъпо да ти показва на другите играчи. Това ме интересува то Sky Snacks. Това има 1145 коста. О, ето ги моите, аз имам. Аз имам 168. Аз 92, някакви яйца 90 и няколко имах. Сигурно колко съм ги изтрошили или нещо такова. Вики? Да. Я пише ти тук през Анкъл. Дали си го направил първото? Първото съм го направил, да. Добре. Значи, и аз сега напиши мор. Какво да напиша? Мор. Я ми го напиши в чата, че... Мора ПХ. Няма такава команда. Напиши ми го в чата. Няма такава команда. Няма. Някакви глупости са. Аре тия да свърша... свършиха, Дани. Влизаме ли? Пак във второто. Влезнах. Добре. Тази игра ви обещавам, че ще бием. Аре в Бул. Да. Влезнахме едновременно. Точно. Тази игра, приятели, ви обещавам, че ще я биеме за вас. А ако не, утре ще стримвам от 8 часа и ще играя на Eggwars. Не само Eggwars, да, не само Eggwars. Може да си имам в един сървър. Вики, скачай. Скачай! Оп. Добре, аз апгрейдвам генераторите. Това ми е любимото място. Аз вече свиквам с едното, да свиквам. Аз вече съм свикнал с всичките. Вземам ги тия за малко. Така, аз направо ще обградя и яйцето. Ще видя първо колко блока ще имам да е. 24. О, Вики, дава направо към нея там, дето са срещу това. Ден бутнеш яйцето. Аз сега ще видя, ако не са си го обградили, направо отивам да ги атаквам. Заградено е. Значи нищо, аз сега ще си направя една ефтина кирка и малко блокчета, ето ти диамантите, които взех. Ако умра, не е страшно. Нямам важна ми. Малко ми е бавна кирката, ама това са така. Още малко блокчета ми трябва обаче. Добре. Аре, аз стигам да се правим да и бутна яйцето. Този идва. Я. Чиба! Чиба! Той се пробва така. Чакай. На яйцето. Добре. Майко! Той къде ме бута? За малко. Добре. Живо здраво. Убихме го. Храна ми трябва. Идва! Бутна го. Но малко късно. Добре, не мога да си направя една храна, бе. Тя не ми остават да си поема глътка въздух. Бре, откъде си направи тия брони, бе? Разбираш ли, си ги направили. Това връща ли се? О, боже, те ни щупиха яйцето, то какво ще прави тука? Не знам, обаче да стои на това място и не мърда. Знаеш ли какво? Сега ще го проверя.
внимавай там. What? What? Не познал. Бях му го тикнал да разбера. Нещо такова. Добре, тя ни щупиха яйцето. Надявам се повече да не идват при нас. Я да събера да си апгрейдна фермер. Я гледай да не дойдат. Как ли изкочил догоре? Добре, паднах отново. О, много бързи игри, много бързи игри. Много бързи игри, много бързи игри. Колко ли време се получава клипа? Ами виж. Откъде? Не трябва да можеш да видиш. Не знам. Мисля да направим още една игра. Просто ми се играе. И хората, ако искат да го гледат, ако искат да скипят, то според мен поне това, където играме, е забавно. Те много бързо ни убиват. Какви са тия майстори? Ох, защо не скочи? Optifine. Аз имам хак Optifine. Да, бе. Як ми е хак. Да, на безумване. Имам и хак. Друго няма. Добре, чакаме да свършат. Надявам се скоро да свършат. Много ви се извинявам за чакането. Как се бъдна за стълбата? Надявам се да не се получи много дълъг клип. То, който иска ще го гледа, който не иска няма да го. Не, как се бъдна така? Добре, защо не скачам? Вики? Да. Тук аз изкачам направо на това. Бързо, едни свършиха. Бързо, че се пълни като свиня. 0 хора. Не. Влизай в ред. Йо. Добре, хора, това ще е последна игра, защото се получи 1 часов клип, ако не се е получил вече. Надявам се, че не е. Аз покажи е тук. Къде си, бе? Това тук е. Много сме готи. Особено аз. Това девойче, не го гледайте. Добре. Вау! Много обичам да си гледам лицето отблизо. Бе, кой е? Тук е този негър. Къде си, бе? Негро. Негро такова. Тебе ще убия първи, казвам ти. Кой отбор си? В Йело. Ще те... Скачай! Добре, скочи. Това е традиция. Трябва да скачаме всеки път, като е на път да почне. Като Йело е точно до нас. Охо, супер. Не, това е ред. До нас Ред и блу. Ти ще имат ли лаво? И чакай, че закъсняхме, бе, приятел. Значи ти обграждаш яйцето, аз правя път към центъра. И ако паднах. Точно пред клипа това трябваше да стане. Нищо нямах, нищо важно, само малко блокчета. Случва се. Не успя да сложа... Гледаме на блокчета, обаче не мога да разбера къде. Аз се апгрейднах моят генератор. Сега ще направя път към центъра. Обещавам. Чакай, ма. Да мога да се гледам. Ти какво ще сложиш пътя с мен?
Добре, я да им вида на уния яйцето. Кога им го щупихте, бе? Не обичам да чупат яйцето на съседа ми. Ей ти диамантите. Аз съм готов за бутане. Пази яйцето. Защото сега си правя бой айтъм. И аз ще си направя едно бутало. Едно бутало, вика. Така ли? Да играеш Майнкрафт на български. Да, бутало, земете, писка. Добре, буталска пръчка. Буталска. Вика, бе. Добре, значи днес там имат яйце, така че ара да ходим да ги тупкаме. Чакай малко. Тук не се чака. Тук се действа. Тръгни. Без такова. Трябва да се Там отзад съм. Строя по-бавничко, за да не падна. И без гълти, знаеш какво правим? Какво? Апгрейдваме си гълтки, не? Не. Купуваме си такова. Купуваме си Poison Potion. Яко. Да, бе. Ти още не забеляза, че отиваме към яйцето. Че аз да не засилвам строенето, че ако падна втори път... Чао! Добре, ти им дочупи яйцето. Трябваше малко по-рано да ме предупредиш, ама карай. Ти затова беше с мен, за да ме предупредиш. Ако има някой, ама... Карай. Как ме бута толкова, като аз дори не мога да буда. Умря ли? Да. Ти къде си? Тук съм. Не бой се. То си идва. Не идва. Успя да ни удържи този. Да. Деки, ама стига си ми сърцал нещата, аз искам тук да апгрейдна. Прецаках се. Ти една е такава кирка, че без да искам сега взема. То ме бутна! Пази яйцето само. Бутна ме и мене. Аре, честитка. Юрек. Не ме бутай! Не ме бутай! Добре, бутна ме. Добре, как така ще ме бутнеш ти, бе? Ти умря ли? Да. Добре, ела да приключваме. Ела да приключваме клипа. Чакай само да изготвя. Гайс. Не направихме и една победа. Какви сме професионалисти. Ела тук. Това е тук. Да сме самички. Така. Бел тук е. Добре, хора. Това мисля да е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми, ако не сте се абонирали. Това ще бъде всичко за този клип. Чао!